28 300 лева остава да ги спечелим. Така че не се отпускаме, нали? Не. Но дрехите забранявам да гледаш. Просто спираме с това. Да се представите на Гергана. Казвам се Васил, от днес съм на 22 години и съм от Добрич. От днес? Да. Щит рожден ден. Щит рожден ден. Добрич, много хубав град, много приятелен от Добрич. Какво стои на среща според теб? Каква самоличност? Ами за мен той е сватбеният фотограф. За мен той е притежателя на този фотоапарат. Що? Въпреки, че можеше и 5 да е сватбеният фотограф, както си го мислих в началото. Ами защото има нещо старинно в това момче. Как старинно? Къде отидете, бе? Не, те в Добрич имат стар град, дето е в центъра, точно до таралежите, но в смисъл, нали там е? Има нещо меланхолично, нещо поетично в момчето, което би го накарало да притежава такъв тип фотоапарат. В същото време това може да е скрита самоличност. Добър вечер. Той е скрита самоличност. Мисля, че започвам да схващам правилата на тази игра. Почти към финала на моето участие. На шестия? Чак. На шестия. По-добре късно, отколкото никога, Геро. Така е. Тъй. Това момче може и да... Той може да е всичко. Така. Може ли да ползвам за него улика? Не може ли? Задължително е. Може ли да ми кажеш нещо повече за себе си? Това ще го попитам. И така, вашите допълнителни улики за Гергана сега. Скачал съм от самолет. Защо? Извинявай, просто. Не става интересно така? Скачал сте от самолет? Практикувам йога от 4 години. И имам 6 на матурата по български език. Поздравления. И аз имам 6. Поздравления в днешно време. Това звучи невъзможно. Гордо. Ами не, наистина. Да. Ти не се отплесва там. Практикува йога. Скачал е от самолет. Да. Къде? Ей, сървах ми спирит. Чут, аз ще скоча, не се пресеня. Автомобилен състезател. Автомобилен състезател. Да отворим паспорта. $300 лева. Да отговорим на въпроса $300 лева. Вие автомобилен състезател ли сте? Да или не? Иска ми се, но не съм. Ай, Господи Боже мой. 300 лева няма значение. Да, благодаря ви много. Върнете се на номер 6. Номер 7, заповядайте.